Госпожо Бюлешова, защо е толкова важно днес от гледна точка на съвременната ситуация да се запознаем с чешкия авангард в фотографията? Konkrétně měla jsem možnost seznámit se velice samozřejmě povrchně s bulharským uměním. Имах възможност да се запозная с българското изкуство, разбира се, абсолютно бегло. И това, което забелязах, че това течение, авангардното или този период, който се случва в Чехия и в Централна Европа, по някакъв начин малко или много липсва тук в България. И затова смятам, че именно тази изложба ще бъде много интересна за българската публика. В каква ситуация възниква чешката авангардна фотография? Няколко думи така да характеризирате ситуацията и да направите паралелите, които чухме във вашата лекция. Především česká fotografie. Разбира се, чешката фотография има коренно различно развитие, различни условия в сравнение с българската фотография. Тя започва с един голям размах през, може би след 1918 година най-вече, когато се създава новата Чехословашка република, когато чешките фотографи са ентусиазирани и започват да творят много усилено. Тази изложба представя творбите на 4 изключителни чешки фотографии. Те творят в периода, междувоенния период. Първият от тях е Франтишек Дъртикол, който е пионер в модерният акт. След това е Ярослав Рьослер, който е основател на прогресивната фотография. Следва Ярослав Функе, който пак е основател, но от гледна точка на конструктивизма, от гледна точка на течението нова вещественост, сюрреализъм също така. Последният Евген Вишковски, също много голяма личност, гледна точка на абстрактната фотография и също се занимава с това течение нова вещественост. Интересни взаимоотношения откроихте между тях, учители, ученици, последователи. Да, интересно е, че всички тези автори по някакъв начин са свързани и са си повлиявали. Някои от тях, разбира се, в по-тесен контекст. Например, Дъртикол е обучавал Рослер, а пък Вишковски е бил учител в средното училище на Функе. Какво влияние или какво взаимодействие има с немската фотография от този период? Ten vliv je velký a je zajímavé, že ještě než německá fotografie sformovala... Влиянието е много голямо и това, което е интересно, че докато немските фотографии теоретици тепърва създават теорията и практиката на така нареченото течение нова вещественост, чешките фотографии вече работят в тази посока. Много от чешките фотографии изпреварват това, което се случва в сферата на фотографията в цяла Европа, като пример е Ярослав Рьослер, който прави авангардната фотография пръв преди своите колеги. Прогресивност těchto фотографий. Прогресивното в този случай е именно повлияно и от това, което се случва в художествената сцена в Чехия. Това са имена като Франтишек Купка и много други, които творят по това време. Благодаря.